Варненският свободен университет Черноризец Храбър започва записване за магистърската програма «Реклама и връзки с обществеността в управлението на бизнеса». Програмата е единствена в страната и подготвя менеджери от бизнеса и политическите структури по проблеми на комуникационният менеджмент. Обучението се провежда в 3 семестъра за 12 месеца. Занятията започват на 29 април от 13 часа. За допълнителна информация телефони 359572 и 359.